Здравейте хора, аз съм Зари и с мене Борко. и днес ще снимаме видео на Fortnite. Миналото видео на Fortnite доста ви хареса. Имаше около 100 гледания. Така че днес ще играем на Reload и ще се опитаме да направим Victory Royale. Докато зарежда, мога да ви покажа моите скинове. Ето ви. Ако ви хареса видеото, може да лайкнете и да се абонирате. И да кажем, аз съм отгоре, а брат ми е отдолу. След 30 секунди започва играта. И така, хора, започваме. Бърко, къде искаш да кацам? Не знам. Аре, в Paradise Palms. Аз кацам. Аз не стигна. О, Бърко. Бърко, тук има двама при мен. Аз нямам нищо. Един е нов. Деца. Къде си? Около мене ме бият. И аз съм при двама. Нищо, пробвам с втора игра. И след малко ще дойдем, когато се включи. И така, хора, започваме втората игра. Първата нямахме много успех, но нека сега да видим втората. А вас, ако ви харесат тези видеа, може да лайкнете, да се абонирате за канала, защото ние сме нови. Пък може да направим още едно видео на Fortnite с него. Окей. Така. Там горе. 10. Не! Върху на едно. Не знам. Върху едно. Аз имам. Добре, браво, че го уби. Нямаше да свърши толкова бързо другата игра. Тази игра, да? Така... Върху при нас. Не. Един е убит. Аз съм на едно. Идвам.
Baš to je struja. Аз нямам материали. И аз нямам материали. Аз ще избягам малко, защото съм на много малко кръв. Върху Метки. внимай. Ще ми трябва. Дай ми метките. Не си. Виж. Аз си взех. Лака ме. Ого, няма материали, брате. Така хора, връщаме в лобито. Борко, искаш да се пуснем едно в едно? Не искаш? Добре, аре ще се пуснем една игра нормална на Battle Royale. То между другото имаме пасъл, който още ни трябва да го минава. Добре, хора, след малко се върнем като започнем. И хора, започваме. Май го има. Май го има, не знам. О, със сърфа сме. Вълна. Я напишете долу в коментарите вие какво предпочитате, Battle Royale или Revolt. Къде? Ние да е тук. Там си да съм бърза. Не виждам сега хора. Нищо интересно се падат тези подаръци. Преди време се падаха по легендарни оръжия и някакви такива. Сега нищо интересно. Дори понякога не ги отварям. Аз се падат в изобилие. Аз имам снайпер. Ооо. Успокой се. Един е долу. И другия долу. Някакви хилове имаш. Да. Само едно ми да. Оп, долу има от... При мен долу има от лазер. Долу.
Пак няма. Взех и лапа. Браво. Той е тук при мен. Бях. Браво, бе. Аз не взимам аз. Какво ми патроните за снайпер? Аз сега си ги дам. Ама да не бие ден. Искаш Да. да те отида. Оп, тук. Убили го? Да. Снайпер. Не стилна кило. Ама бих ми 178. Върху ми стилна кила има 3. Интересно, аре да тръгваме по-към центъра. Попутка златен цвет. Пистолет. Не ми трябва. Добре, избихме тук горе, да? Не изпокарам. Бе. Тук има душа. Накъде сме? Не става. Може би се бият с бос. Правда, не се бият с бос, не се бият с бос. Хана го убием. Добре. Един е долу. Бърко. Йоко ми. Браво. Ара към боса. О, той има снайпера, ще го Ара към боса. Добре, аз ще го бия с снайпера, ти ще... Не, ти го би с снайпера, аз ще ходя да го спавам. Добре, ама ми дава това. Питем. Тотема ти го давам, даже ти го подарявам. Така е обновление. Браво. Абе, я ти идвам тук. Памага. Давай, спавам. Чакай, те трябва да бият отстрани колите. Аз ще го взема. Знаеш Знаеш какво, вземи ти метките. Чакай. Няма как. Защо? Няма кое. И... Ема... Тогава знаеш какво? Какво? Вземи ти ето. Да стоя. Добре, убихме го лесно. Аре, тръгвам. Хора, ако искате, пишете в коментарите за някакви предизвикателства в Fortnite или ако искате на някаква друга игра.
Може би пишете, също имаме FIFA, което събра един път качихме също едно видео, ако не сте го гледали, може да го гледате. Също събра много гледания. И да. Това малко правим толкова. Борко става 26 човека, ай да бия азбука. Той бурка с тема, има малко повече кръв. 250. Кактус. Аре, чучун с тръба. Да. Ти не си, че имаш безкрайен спринт и... Добре, че имам Там ли си? Да. Къде? Тук. Убиха. Сам ли? Не. Още някакъв банан. Банана е една. Добре. Добре, имам 5 кила. О, я. Ела тук, ако искаш. Взем си е това. Те са 2. Тук ще имате това цялото. Изпи. Или лава помпа си. Аре хора, за сметка на другите две лоши игри, тая е малко по-добра. Да, сега. Маркни си Марк. Няма си много. Мак ти си го бе, да. Не мога. Как искаш да души от човек. Сила. Виж бе, така. Отгоре ли трябва? Да, това наистина е макс. Ами аз ти показах Big Shield, ама ти явно не го видя. Какво? Тук някой е стрелял. Острова. Отгоре ли си? Не, са отгоре на това острова. Аз чувам някой стрел. Долу са. О, бият се с боса. Борко, аре да убиваме този бос и ще е такова. И се знаеш които. Да. Давай бързо просто. Чакай. Ето го убивам. Ако не мога да го стреля. И аз. Борко. Борко. Аре, брат ми. Той не се изстреля, би го. Аз стигам да се бия с бос. Но той е бил човек. Какво? Бос е бил човек. Да, бе, просто. О, тук има една застрела. Кое да пусна обаче? Снайпера ще го пусна, защото не знам. Много остава. Бикшил ти имаш ли? Имаше. Имах. Ще го запазя, обаче ми трябва някакъв нещо за да вече можеш да мога. Правилно. Знаеш какво даже? Ето. Имам безкрайен спринт. Ара.
Няма да е. А, Шумно заставя. Карай към средата на зоната. Карай към средата. накъде? Ено там, само там. Ено там бе. Ето. Давай, ето. Си. Ой, Аз съм най-много. то спами. Умря ли другия? Да, другия е тук. Много. Има някакъв меч. О, А? няма да кое. И па за снайпер. О, Имаш ли метки? Ай, контролата. Това реши изкачи да къде умря да бе? Е, там го убих. Да, това не. Къде? Това не се изкачи. Кой не си изкачи? А, не можа да се изкачиш и аз? Да знам се изкачи. Къде убива е? Е, там някъде горе. Пак никой няма. Значи се е съживил. Не бе, къде умря? Не би трябвало да е умрял. Е, значи умряла, ама не знам къде. Али си го убил уж. Не си го нокнал само. Само мога. Върташ ми медкит просто. Търси медкит. Аре бе. Гледай, нямам медкит. Не. Не ми нищо. Значи 6 човека, 3 отбора. Ние двама срещу още 4. Превидявам се човек. Тук поле да съм по-бърз. Не сям се тук. Някъде да се заведе. Оп. Какво е това, не знам. А, не, това са кълбета, този меч. Абе, тук има чест. Нищо. Кай честно. Съм наистина много малко. 151. Страва ли? Докато гледам. Шуба. Хора, натискайте лайка, за да победим. Май видях страва този път. Ето. Това те имам. Я те смешно. Не. Човек е тук има някой. Мога да си помпа. Май не. А това да е малко удобно. Дали? Я чукай. Не. Да, се чупи. Борко, ела. Борко, скри се. Ела за...
колко минути става видеото. Еми, добре хора. Това беше от нас. Трето место, пак е добре. Ако искате още такива видеа, натиснете лайка и пишете в коментарите дали искате с Алекс. И да. Чао! Чао.